И така вече имаме микрофон. Имаме микрофон, имаме тон. Така микрофонират се ебал майката. Моля малко така да седнеш настрани. И си спри този телевизор. Кой тук кара този телевизор така? И така да продължаваме. Те едно до сега, кой знае какво съм казал. Обаче, преди и сега, какво да кажа? Сега ще помага, бе? Да, значи преди стояхме мирно на този собственик на този автомобил на колата, сега пак му седиме мирно, само че на друга кола подобна. Значи, много микрофония, много нещо. Това сигурно от... не знам аз какво. Какво да кажа? Така се туни гола, голф двойка. Съгласни ли се? Не ви чувам дали сте съгласни. Още не ви чувам. Още не ви чувам. Тук чуви. Добре. Тук съм харесал нещо за този специален човек и за този специален автомобил. Очаквам още бурни аплодисменти за най-истински Тони Гол. Искаш ли нещо да кажеш към микрофона? Благодаря ти. И ние благодаря. Айде и продължавай там с ралито до година тук пак да си с силно участие. Да стоим мирно. Саша, айде стига се возя с тия ралиджийски голфове. Идвай тук. Идвай да помагаш, бе. Ела, бе, Саша, трябваше ми, не мога да стена. Ела, бе. И така, и ви спращаме с...